Здравейте! В това кратко видео ще ви покажа как да използвате директория за статии. Първо, трябва да се регистрирате. Може да го направите от тук и от контролния панел натиснете регистър. Натискате регистър, въвеждате имената си, потребителско име и парола и натискате регистър и ще получите мейл, в който ще ви пише тези данни. Натискате логин и пишете вашето потребителско име и парола. Влизате и ще ви се отвори този контролен панел, в който можете да първо да промените паролата си, за да бъде различна от дефолт паролата. Ето този линк. Или, за да ви покажа как да направите нова статия, натискате върху това копче New Post. Искате върху него и ви излизат тези опции. Тук пишете заглавието на статията. Тук е текста на статията. Например, ако искам статията да бъде линк, маркирам. Трябва да съм избрал HTML тук. Натискам линк. Веждам линк, например, ABVG. OK. И линк е готов. След което трябва да избера категорията, нека бъде имоти. И да напиша вторично заглавие за оптимизация. Може да бъде същото като главното заглавие или негов вариант. В meta description пишем описание на статията. До 160 символа. В meta keywords пишем най-често използваните ключови думи. Дума 1, дума 2 и ги копираме и слагаме тук в пост тагове. Натискаме Add. След което отивате най-горе и натискате Submit for Review. Тогава вашата статия е публикувана и очаква преглед от редактора. Ето може да видите Post Submitted. Това е цялата процедура за качване на статия. Статията ви ще бъде одобрена до един работен ден. Благодаря ви за вниманието. Успех с директорията!